Радваш ли се, че втора поредна година взимаш или има разочарование, че трябва да я поделиш с твой съотборник в националния отбор? Не, няма за какво да има разочарование. Все пак за втора поредна година печеля. Това е изключително, съм доволен, че спечеля и че не е паднал моето ниво през годината, че съм опровергал вашите очаквания към мен и съм радостен. Това ми доставя още по-голяма отговорност и чест, след като съм двукратен шампион на тази награда, продължавам да надграждам и да се целя в по-високи цели. Увеличава ли се конкуренцията, щом така си успорвате тази награда? Конкуренция винаги е имало, все пак Дани е бивш вратар на младежкия национален отбор, след това аз минах по неговите стъпки, сега сме заедно в националния отбор. Горе-долу сме на еднакви години и двамата сме много добри вратари, също и Иван Дилгеров е с нас в националния отбор. И тримата сме едни страхотни момчета, млади момчета, добри вратари и мисля, че който и да пази на вратата, никога няма да сбърка национален селекционер и това е хубаво и радостно, че има конкуренция за да израсваме един друг. Идва ли време за излизане в чужбина обаче? Не знам дали идва време, това трябва да питате друг човек. Добре, твоето желание такова ли? Аз съм, мисля, че съм готов за чужбина, как психически, така и физически. И имам желание да продължа кариерата, за да се развива в чужбина, но не бързам да е на всяка цена, когато се случи тогава.